Днес се върнах на място, на което някога е имало живот. Училище, двор. Тук някога е имало много деца и детски смях се е чувало надалеч. Майка ми е учила тук, а брат ми е ходил на детска градина. Сега, виждате, има тишина, рушащи се стени и класни стаи и разбити баскетболни кошове. И до известна степен е нормално, когато човек види подобно място, да си помисли, че някой го е съсипал. Да, сигурно е така. Напоследък това, което усещам, е, че истинския разпад не започва отвън. Той се появява там, където живота, смисъла, средата и посоката вече не пресичат една обща точка. И може би това не важи само за сградите, но и за хората, тъй като хората не се разпадат изведнъж, а постепенно, когато твърде дълго са живяли отдалечени от себе си, без посока, без смисъл и без среда, която да ги зарежда с живот. И може би най-трудното нещо за човека не е самата промяна, а пускането на старата версия на живота. Защото нищо не изчезва напълно, то просто променя формата си. И затова, когато нещо старо започне да се руши, може би се освобождава място за нещо ново.